Здравейте, мили мои петелчета! Ще правим СМР на нашите нови неща от Спортипъл. Ето, това ще за втора част. Сега нека да си отвори моите неща. Всичко ми е на Nike. Не се роги. Оригинален Nike. Оригинална. Така, здравейте хора. Извинявайте, че прекъсва брат ми. Да, здравейте. Така, това моя НССР е оригинален Adidas. Пише си го страни на етикета, ама не знам точно къде. Всеко от оригиналния магазин Adidas, но не е точно, който нямаше този стил, затова да, взех червен. И нека да анбоксваме какво съм си взел. Сега ще чуете как се чува отварянето на зипа. Сега да има. Чухте сега отварянето на равницата. Много е готин. Ще има част 2 на СМР, а за Adidas. Чао, раничка, вариме за годината. Вижте каква е нова. Сега ще направим СМР преди да отворим. И ето, чуйте. Готови ли сте да видите тази хубава кутия какво ще се превърне? Сега ще ви покажа какво пише тук. Ето, Air Monarch 4. Четвърто поколение това. Излязло е тази година. И на 3 ги отваряме. 3, 2, 1. Отваряме ги.